Френска защита, можем така да кажем, е избрал, която, знаете, нашумя в България поради покрай трансфера на Гара Дембеле в Ерисон Баяно. Пети матч с фанелката на Славия. Той също взе участие и зрители днес в Пловдив. Баяно с глава. Божов с глава към Димитров. Баяно. Отново Божов. Назад към бразилецът. Успя Баяно да прокара топката към Илия Илиев и той разтяга играта. Една минута, доколкото виждам, ще бъде продължено това първо полувреме. Димитров в него. Зърнахте за миг и какво представлява сектора с най-верните привърженици на Локомотив Пловдив. Атака за Локомотив Пловдив. Пасата към Реймонди. И аут. Наблюдаваме до момента. Двата тима са се вкопчили здраво един в друг и показват, бих казал, на този двобой. И може би една от последните възможности резултатът да бъде променен. Баяно претендира нещо за стената, може би. Спомняте си, че бразилецът се пробва от далечна дистанция през първото полувреме без успех. Да видим сега. Баяно шутира! Гол няма обаче. Силен шут на бразилеца. Нека да видим от този гол къде премина топката. Доста близо бе, но и Лучини бе парирал ъгъла си. Дяков влезе в средата на терена. Много любопитно ще бъде представянето на удачен начин да се стоплят феновете на най-стария столичен клуб. Георги Христов е надскочен. Баяно. Какво ще направи Баяно? Подава в дясно, където се ето го в близък план. И крайните бранители. Филип Филипов от дясно, както през първото, така и през второто полувреме, заслужават добри думи от Емил Велев. Контратака на белите. Удар от дистанция. Топката рикошира в напречната града. Дали ще се стигне до втори гол? Не, защото Цветан Димитров демонстрира прекрасен кога трябва и кога не да се отсъжда дуспа. Това е повторение на ситуацията, когато Виктор Дениран или по-скоро Баяно се опита да прехвърли. Пресо упражняват гостите и виждате, че за отбора на Славия е трудно да изнесе топката далеч от собствена. Тъчрефера от близката страна на вашите екрани Николай Ангелов. Нова атака на Славия. Тозов го изпълни. Траянов. Тъч за Славия все пак. Още една топка на терена. Баяно. Добре разтегли играта Баяно наляво. Чев. Христозов. Много добре с едно докосване. Сега обаче Христозов трябва да се върне. Емил Велев вече е прав край тъч линията. Непрекъснатели на Славия. Игра на Христов. Имаше този път нарушение срещу Георги Христов. То обаче не бе маркирано от съдията. Това предизвика бурната реакция на Емил. Но при така стеглите си обстоятелства ще трябва да смени позицията си на терена. Пеев. Технична игра на Баяно. Трудна топка за Димитров. Баяно. Най-силното оръжие на Баяно безспорно е отличната техника, която притежава. Пада Баяно. Молдованов. Баяно. Притеснява в центъра. Подава към Филипов. Към Златинов, който не успя да продължи атаката. Сега Баяно за Славия. Пеев. Фано Кунчев отново перо овладява в центъра на терена. Златинов. Нямаше нарушение. Троф.
Чиста играта в този момент срещу Петър Димитров. Няма сигнал за нарушение. Георги Христов овладява това да намери Тодор Христов. Изчистена топката от Молдованов. Илиев. Фаул срещу него. Вдигна си ръката. Развой на срещата. Баяно сега успя да овладее. Божов отново. Баяно. Подаването е към Йорданио за Славия. Ето такива моменти се харесват на публиката. Сега Илиев за Славия. Търси куп. Няма нарушение и в този момент в полза на белите. Баяно се бори за топката. Успява да я спечели и в последствие е фаулиран от Цветан Филипов. След това Цветан Филипов попречи на Баяно и да изпълни веднага и да подаде близо до себе си към Молдованов. Отново Баяно. Илиев.